Русенци очакват големи проблеми с паркирането след завършването на реконструкцията на района около площад Батенберг. Според хората, които работят по главната улица Александровска в участък от Константин Иречек до Историческия музей, няма да има къде да оставят колите си заради стесняването на пътното платно и липсата на свободни паркоместа в района. Тук е хубаво правят тия неща, но трябва да има повече места за паркиране, ако трябва и платено, нали, както беше, но хората да имат алтернатива къде си оставят колите. Защото някой живее в дружба в Чародейка, идва в центъра с кола и къде я оставя, да кажем, на половин километър от работното си място. И така, да, и тук училище има, направиха Леонардо да Винчи на тази улица. Не знам хората как ще си оставят, ще си вземат децата. Ще бъде нещо страшно, ще се спира, ще се блокира улицата, просто така го виждам аз. Няма места къде да се паркира, смисъл, че с коли трябва да отидат някъде. Да, наистина, зато и не съм се замислял, ама сега като казвате, там вече е сериозен проблем, мисля, че. По цялата улица не може да се паркира, знака е сложена, но тъй, че не го спазват, нищо не може да направим. Нито долната, там магазин Русия нагоре, никъде не може да се спира до музея. Това, не мога да ги спра да паркират хората. Знак има, те са свикнали, спират, органите на властта се оправят вече. За проблема обърна внимание бившия заместник кмет по комуналните дейности Орлин Лазаров. Сега този път пак се реконструира дълбай и се стеснява. Аз не съм чул в Европа някой да иска да стеснява пътища. Тук стеснихме и двата прохода вече, които свързват двете части на града, което според мен, като човек, който се е занимавал в тази сфера, ще затрудни достъпа и ще затрудни движението. Шофьорите обясниха, че нямат нищо против централната зона да стане почти изцяло пешеходна, но не са съгласни това да стане за тяхна сметка.